ще има трудната и тежка задача да изведе Потев напред към победа. Начален съдийски сигнал за вас коментира Никола Крънчев, да си пожелаем. 90 минути изпълнени с качествен футбол. Като че ли и двата отбора не изглеждат напълно комфортно с ролята си да владеят топката, да бъдат по-активният им, да изграждат нападението, да контролират играта. В последния си двобой на Славия бе един от тимовете в рамките на 30-я кръг на ФБ Лига на България, който владя най-малко топката. Само в рамките на малко над 17 минути белите имаха притежанието. Ето я първата по-голяма опасност. Първият добър изстрел на Красиян Колев по посока на вратата. Задържа гол майсторът на Ботев, опита елегантно да продължи към Минков. Сега обаче добро пресичане на топката от Антонио Перера. Баруан в наказателното поле стреля, спасяване. Ще видим ли втори изстрел? О, какъв пропуск! Най-добрата голва възможност от началото на двобоя идва тук. Всички белези, всички знаци, които познаваме от футбола, ни подсказваха, че канарите трябва да излязат напред в резултата. Спасеният удар на Антуан Баруан, след това много умелата, умната игра на Николай Минков, който разбра, че ъгълът е малък пред него, разбра, че разстоянието между него и вратата не е чак толкова голямо и в това разстояние има двама футболисти на Славия. Върна топката на чист. Защитата на Ботев в зона се опитват да се защитат. Не се получи по най-добрия начин, защото видяхме изстрел от страна на Танга Сама. Дойде ниска тя за французинът Гасама. Антуан Баруан игра с нея, което означава още един корнер в бяло. Георги Аргилашки тук. На сметката на Славия нито един точен изстрел за белите. Не правят промени на полувремето. Танга Сама към Галин Иванов. Людовик Суарес засуети се и много бързо топката му бе отнета. Малко повече скорост в играта на Ботев. Пловдив и добра възможност за изстрел. Спасяване на Николай Кръстев. Втори точен удар в този двобой. И двата на сметката на Ботев Пловдив. И двата отправени от Антуан Баруан. Отбелязваме доброто движение на френският нападател на канарчетата. Виктор Генев, един от малкото българи в старцовата тенисеторка на Ботев. От Емил Стоев чисти топката в предни позиции. Галин Иванов добре получи между линиите, продължава към Тони Тасев. Изстрел на Тони Тасев и това е 1-0 за Славия. Феноменално изпълнение на голмайсторът на белите в тази 69-та минута. Първи точен изстрел за Славия в този двобой и той се превръща в гол. Убедителната си игра. Славия все пак се възползва от пропуските в отбраната на Ботев Пловдив. А какво ще кажете само за това изпълнение на Тони Тасев? Момент, в който и той, и Галин Иванов получиха малко по-свободни роли със своето движение. Галин Иванов успя да получи топката на крак, да се обърне, да види движението на Тони Тасев, който в близки ъгъл на Георги Аргилашки прати топката по такъв начин, че дори отново статична възможност за жълто-черните. Отново Антонио Перера за топката. Подаването не е изчистено по най-добрия начин. Опасността продължава. Виктор Генев стреля с глава. Още едно попадение в следващите минути. Всичко зависи обаче от Славия. Ето я възможността и спасяване на Георги Аргилашки. Победа, която изглежда заслужена на фона на втората част, която показаха футболистите на Ангел Славков. Огромна радост за временния наставник.